На кръста ми изгоряха, виждали си там една талентичка? 6 диочета. Чай ще минем на червено пък. Защото бързам, тръгвам за България. Отивам, оставям това ремарке в Зеебрюге в Белгия. Оттам Амстердам, взимам едно ремарке и си се прибирам в България. Скъсаха ми нервите. Вчера след обед дойдох тук в тази фирма, където натоварил съм такива като мотокарчета, такива палетни колички, ама такива самоходни с акумулатори. Транспалетни автоматични кутийки, такива колички. Сега излизам. В момента е 6 часа и 9 минути. Направо не е истина. Скъсах си нервите. И одея ги питах във Валтер. Викам, ще ми платите ли нещо за престоя? И тая моята приятелка Сандрин ми вика, ми ще се опитаме да изкрънкаме нещо от Валтер. Викам, не да се опитате, ами преведете. Защото няколко пъти, между другото, така ми се налага да чакам. Един път 60 евро ми дадоха, другия път 150 евро, за това, че съм чакал. А днес аз фактически от вчера съм тук. 24 часа седа в тази фабрика, въпреки че те няма да ми платят 24 часа, защото часа за товаряне беше тази сутрин в 9.30 по заявка. А ме товариха в 5.30 след обед. Така че не вярвам да ми платят 24 часа, ама аз съм длъжен да си направя остатък. Така. Ай, бандата, това е Национал 10. Зад нас е Телераут. Направо е тур. И оттам тур, Вердун и за Париж. Шефана през Кастрес, тия кастрираните там къде живеят, оттам за Париж. Обаче много бавно. Тук е сега в предишното село, настигнахме два трактора, 10 км карахме за два трактора. Гати, направо... Аз тия си мрънкал, Ивайло. Ай, бандата, гледайте тук клипчета, защото нещо ми писна да снимам вече и мога да попрестанем с клипчетата. Ти кръгово. Как се влачат, сега ще ни гепи светофара. Ей, това е кръгово, не е истина. Ах, ти сте шушумиги нещастни. Ти ли сега се включваш пред мене? Това гробището сигурно. Не знам, ама уникално.
Не, някакво имение. Назад е малък двора, отпред е гад и монолитното такова. Така, хай бандата, имам още 650 км до Зе Брюге. Сега ще карам 4 часа, защото днеска не съм карал нищо. Днеска сутринта преместих работното ми време, започна много рано, защото мислех, че ще товара. Аз спах пред фирмата, влязах вътре, това полицейска кола ли е сега? Да. Дай им се не пи. Но толкова то. Гледай го сега, изпреварвам един с едно Peugeot с съвсем малка разлика в скоростта. И е, сега ще пусне гъста пенсионера. Изпреварвате на широкото и в тясното, където не можеш да го изпревариш, пуска гъста. А, да, но кара всъщност. Минутно клипче, тук Национал 10, качваме се към тур и така, ай бандата.